Добро утро! Да, в близките дни зимата най-накрая ще напомни за себе си. Ще започне понижение на температурите, ще завали и сняг. В средата на седмицата сутрешните температури ще са около и под нулата, а максималните в повечето места вече между 0 и 5 градуса. Тази сутрин температурите обаче все още са положителни. В Перник единствено около 0, в Бургас обаче 10 градуса, в София около 8. Максималните температури за деня ще са между 7 и 12 градуса, в столицата около 7-8 градуса. В повечето райони, главно в Западна България, днес ще има валежи от дъжд. В крайните югозападни райони и в Родопите валежите ще са и по-интензивни. Ще духа умерен в Дунавската равнина и Източна България, временно силен вятър от изток-северо-изток. На планините ще бъде предимно облачно, в масивите в западната половина от страната с валежи от сняг, под 1000 метра от дъжд. В Рило-Родопската област валежите ще са временно интензивни. Ще духа умерен до силен вятър от юг-юго-исток. Максималната температура на височина 1200 метра ще бъде 4 градуса, а на 2000 метра около минус 2. Утре вятърът от изток-северо-исток ще отслабне, ще започне и понижение на температурите, което ще продължи и през следващите дни. Ще бъде предимно облачно на места, главно в Западна България, с слаби валежи. С застудяването в западната част от Дунавската равнина и високите полета, дъждът ще се примесва и ще преминава в сняг. В сряда и в четвъртък ще остане предимно облачно. Вечерта в четвъртък от юг ще започнат валежи, предимно от сняг, а вятърът в Източна България ще се усили. И в петък вече има повишена вероятност да се създаде валежна обстановка. Валежите ще са предимно от сняг, с изключение на крайните източни райони, където отначало ще вали дъжд. Такава е прогнозата за времето. Вижте сега и част от акцентите в социалните мрежи тези дни в компанията на Христина Христова и Симеон Иванов.